Ми, ако искаш за Мани и Гого малко да поговорим, какво става там? Че ви с Мани и навънка правите някакви провокации. Мани вътре нещо харесва ли те беше? Какво? Заради нея ли служи риск? Както нападнах. Да. Ама това с риската много яко стана. Много яка фразичка стана. Значи първо имаше едно изказване Джеферович. Той Лефтеров искаше Мани да е в нашия отбор. Лефтеров каза Мани. И така супер сигурна. Пък ние седим там и почваме. Добре, кого искаме от сините? И те Радица в една. Само Виктория. Викам, добре, без Виктория. После какво коментирахме? Фейгин или Мани? Фейгин на предишната битка ли къде беше стъпила на не помня на какво да, и беше, си беше срязала петата, ама зверски. Да. И Фейгин отпада. И в един момент остават Алекса, Гого и Мани. И Алекса със сигурност никой не го искаше в нашото племе. Така че останаха Гого и Мани. Просто като питаха кого взимаме, аз казах ми Гого и Мани. И после гледам на басейна. А, той Лефтеров каза. Те постоянно са заедно. Не знам какво не знам. Които са пак... Но... Е, това е да ги насочи. Това очевидно насочва жените със сигурно родища. Мани се опитва да влез да ни открадне нашия човек. Много трябва елементарно. Да сме срещу не. Много елементарно. Аз... Но виж, че работи. Да, то това е много тъжно. Пък вече работи. Да, проработи. Ама, да. Да. Пак за материал говорим. Случката беше, че като влязаха Гого и Мани, те си бяха, те си знаеха, че те са бушони от всякъде. Фифо тръгна да говори с Гого веднага. Аз също тръгнах си говоря с Гого. И с Гого и аз и Фифо много бързо открихме език. Нали, едни към други. То се видя и на моята битка с Гого, че постоянно се подкрепяхме, нали, приятели сме и така нататък. Докато Мани, тя седеше все едно, трябваше да й дадем една купичка с вода и с храна и тя да си седи там и като гладне да ходи да пие като кученца. Разбираш, никой не се занимава с нея. Само и оставаме колко да не умре някъде нещо и това е. И аз отивам, понеже тя видях, че нещо ново е, беше набрала на Алекса. И мен ми правеше лошо впечатление неговата игра. Едно театралниче такова, което супер фейк ми изглеждаше цялото нещо. И никой не говори, аз тя викам, добре, да кажи какво става вашето племе, така и така. И тя почна да говори и се разпалихме, ама много си говорихме постоянно за играта. И тя ми разказва случки и случки и случки, ама знаете, постоянно, сега ще правим това, сега ще правим това и те разговорите се разпокъсват. И всеки удобен момент, аз исках да знам какво се случва в другото племе. Никой не отиде да говори с нея, конкретно за конкретни хора, как са играли през цялото време. И в един момент, от разговор на разговор, нещо съм сложил риската явно. чески. И се почнали приказки. Пощо, нали, е става. Въпреки час, преди това съм носил риски, преди това съм ходил с прически, ама сега е друго. Yeah. Това не беше страшно. Това просто не разбирам на какво отгоре. Изключи. Е, това ми е много странно. Не мога да го разбера. Ще я кажа, че почти винаги, когато съм те виждал, ти си с риска. Да. Дори като бяхме на морето, ти отида на плажа с риска. Да, ми мислих и днес, ама много студено вече. Да, верно. И си купя вълна на някакво. А между Гого и Мани, тяхното напрежение, дали ли беше любовно разочарование от страна на Гого? Не, не. Гого беше много потресен от това с пъзела. А пък аз с моя късмет аз ще намеря частта къде е. Защото Гого вика, това е някаква шегалия и аз само е така в пясъка нещо гледам. Си не е нещо. И викам, Гого, ето го. И като се почна, ужас. И той после като разбра, седят и аз съм между тях. Още първата вечер, нали, след като разбрахме. И не мога да разбера как си. И той не и вика. Аз затова и, нали, стиснах ръцете на двамата, че не си викаха. Обаче самите му думи така просто я удреха. Много яко. Много и беше набрал. Супер много. И после сутринта, като стана с това стигана. Да. Аз я там. Буквално можех по-лесно да срежа плота, отколкото напрежението между тях. С нож. Наистина беше едно. И аз в един момент си към стига, брат, нали. Но достатъчно и на три носа.
И само като го пита за тигана и той като каза, ползваме го. И аз викам, мале-мале. Ще е мазал. Гогата не проща. Той май, докато ти беше в играта, той още не беше простил на май. Не, не. Обаче, по-към края вече, като отивахме с него на битка, аз преди да тръгна на битка, казах, май, изпечи си малко акъла и ще говоря и с Гого и с Филип. Ти момчета заслужават наистина. И ти си гониш да си се добри хора заслужили. Ще говоря с тях, говоря и с теб. А, нали, ти, с тебе сме си близки, с тях из дваната съм си близък. Разберете се, щом аз ви казвам, че тримата ще се оправите, ще се оправите. Да. И ми е интересно сега да ви предстои да видим, да, какво ще се случи. Да, защото последно завършихме серията, че мания при жените. Да, да, да. Да видим на къде ще продължи такова. Добре. Трябва пак да си споменем. И е мама е спонсор. Е, да. Къде ще ходя аз между другото? Ще ходиш на балон с панорамно. Това между другото и аз го искам. С видео и не знам си какви още неща има там. И аз ще го пробвам това. Е, много добре. Трябва и ние да ходим там. Може и да е, даже не знам дали не е за два. Дано е за два. Че ви. Да. Добре. Мани го. Аз го как толкова по-бързо се задушихте? Защото мен това много странно ми изглежда. Значи ти го познаваш от какво това? 10, 8 дни даже, няма и 10 дни. И вече беше един вид братски дуел. Ми то там, нали знаеш, че емоциите и чувствата много повече се засилват. Защото сте в една затворена среда и реално ти нямаш други хора, с които да общуваш. И постоянно си говорите. И Гого беше първият човек, който видях да прилича на мен по някакъв начин. Защото той е по-такъв мълчалив и той не говори много. Има си неговите неща в главата и не го интересува другите какво ще кажат, какво ще говорят. Примерно, може да кажем... Абе, за каквото и да е. Ти като му кажеш, Гого, това е много яко, а той не мисли така и ще каже, добре, не ми харесва на мен. Това е. И свършва, разбираш, ти няма как да го убедиш, че това е много яко, каквото и да правиш. И мен това много ме изкефи. Говорихме си много за философията, за живота, за всичко, за всичко. И буквално много си кликнахме с него. И с Фифо също, нали, заедно тримата сме се събирали, сме си говорили страшно много. И... Абе, пичове са готини хора са. Да. Кой ще спечели битка Фиф срещу Гого според те? Зависи от битката. Да. Зависи от битката. Тая битка, дето бях аз срещу Гого, не мисля, че мога да го бия дори и Фиф. Никой не може да го бия на тази битка. Да. Абсурд. А и с тия дни, това е толкова... Нали, като кажем, че има шанс в някои игри, една с една диня няма. И това го слагаш на някакво пластмасче, като такова от 6-1 изрязано. Това е... Много... Ако приема Гого има само някакви странни криви дини и не мога да балансира, тогава, нали, има по-голям шанс, който иде да го вземе. Но специално както бяха същите условия, при които отяхме аз и той, не смятам, че някой може да му се опре. Наистина превъзходен беше тази битка. Да.